Добър вечер, това е Панорама. Честита баба Марта. Какво ще видите днес? Меморандум срещу коалиционно споразумение. Тук е Михал Камбарев от Продължаваме промяната. Компромис или битка? Росен Плевнелиев също е тук. Има ли идеи в политиката? С нас е Антон Кутев. След капитализма идва варварството. Янис Варуфакис. Какви сме ние? Спомен за Светослав Пеев. Не ме избраха, за да мълча. Наташа Пирс-Мусър, президент на Словения. В началото вижте само кратък откъс. Като журналистка бях остра, но в политиката трябва да пораснеш, да бъдеш не само умен, но и мъдър. Има една приказка, която често ми е в главата, че дипломатът ще те прати по дяволите така, че пътуването да ти хареса. Не е лесно, уча се всеки ден. Наистина не е лесно. Цялото интервю ще видите, ако останете до край с Панорама. Тук в България и ще имаме много поводи да се запитаме какво е политиката и какво е компромиса. Ще има ли или няма да има ротация? Добър вечер на Михал Камбарев. Той е депутат от Продължаваме промяната, Демократична България. Иначе от Продължаваме промяната. Здравейте. Здравейте, господин Василев. Честит баба Марта и на вас. Благодаря. Сега, вие цакате с меморандум, ГЕРБ цака с коалиционно споразумение. За това някакви номера ли са, трикове ли са или е истинска битка? Така, цакане може би не е правилната дума, по-скоро го виждам като някакво узряване. Тъй като първо ГЕРБ позицията им беше не, ние няма да преговаряме. И виждам едно узряване в момента, което по-скоро вече те узряват за идеята, че трябва да пуснат 100% властта, която са имали в регулаторите. И това беше големия раздор. И това, което в момента се случва, е, че ги чакаме да седнем на масата за преговори. Дали ще е меморандум, дали ще е коалиционно споразумение, все още не е ясно, но няма и толкова голямо значение. Има значение дали ще подходим национално отговорно и двете партии, които в момента носят отговорност за кабинета, да седнат час по-скоро да се разберат. Значи вие сте готови да приемете коалиционно споразумение от това, което казвате, така ли? Аз мислех, че ви е срам от ГЕРБ. Ние сме готови да седнем, да говорим. И мисля, че това го показахме и с действията. Още на 20-ти изпратихме меморандум. На 26-ти Кирил Петков покани господин Бойко Борисов да седнат, да говорят. До момента ние 10 дена са минали, 11 вече. Няма такава среща, няма разговори. Чуваме единствено, че има някакъв ангажимент някъде, който е по-важен от разговора за ротацията и за държавата. Въпросът е, нека да изчистим този въпрос. Аз мислех, че вие не искате да подпишете коалиционно споразумение. Вие казвате друго или по-точно отваряте вратата. Сигурен ли сте, че сте готови? Сигурен ли сте, че вие сте готови да влезете в коалиция, открита, с ГЕРБ в момента? Сигурен съм, че в момента червените линии не са червени линии. Единствената червена линия е тази, че във властта ще бъдем единствено, ако правим реформи. Така че ние чакаме документа на господин Борисов. Той как ще се казва, няма значение. Искаме да прочетем съдържанието. Какви са реформите, които той предлага? Аз го чух днес, че той спомена, че меморандумът бил вътре. Все още чакаме да видим има ли смисъл това управление и тези реформи истински ли са или пак е подмяна. Кое е най-важното сега за вас от всичко това, което казвате? Абсолютен приоритет, господин Василев, е да направим така, че регулаторите да са 100% независими. Тъй като те в момента не са. Има и комисия в парламента, която е за Мартин Божанов. Ами на всяко заседание се убеждавам все повече и повече, че всички регулатори трябва да се реформират, започвайки с ВСС, които... българските граждани не искат, когато отидат в съда, да срещат хора като Мартин Божанов или Пепи Еврото. Това трябва да останат неща в миналото. Хората искат стабилност. Тази стабилност идва от цените. Цените на тока, на водата, които се регулират от КЕВР. Цените в магазините, които също се регулират от Комисия за защита на потребители, на конкуренция. Хората не искат скоковете, които едно време бяха на цената на олиото. Помня в София преди 2 години, едни опашки се извиха пред бензиностанциите, щял да свърши бензина, никой не понесе отговорност за това. Така че тези регулатори трябва да се реформират и трябва да станат 100% независими с хора, които служат на народа, а не на властта. Като казвате за комисията, за така наречения нотариус, това не е ли вашия инструмент за натиск срещу ГЕРБ и Борисов? Или наистина искате да се стигне до някаква истина? Защото вижте, ако
това е някаква бухалка, с която вие отново вадите някакви истории срещу ГЕРБ, логично е ГЕРБ да се сърдите. Не. Както казах, ГЕРБ по-скоро са сърдити, защото вече осъзнават, че трябва да пуснат контрола. Когато дълго години си имал 100% контрол на тези регулатори и изведнъж видиш, че това време свършва, нормално е да има раздразнение и затова казах, че има едно озряване. А относно комисията, комисията определено разследва, разследва е силно казано, изслушва. Събира факти и обстоятелства и това, което мисля, че за все повече хора става ясно, е, че господин Сарафов към този момент следва да се оттегли поне временно като изпълняващ длъжността главен прокурор, тъй като не може да говорим по цял ден за и Мартин Божанов, и за Пепи Еврото, а интернет да е пълен с снимки на господин Сарафов с Пепи Еврото. Това не е ли някакво ново 20, което само ще усложни преговорите, които и без това са доста сложни? Като вадите точно сега, в момента, личността на този главен прокурор, който така или иначе е временен, вместо да изчакате да избере новия Висш съдебен съвет, новата прокурорска колегия, истински и достоен. Не. Трябва да започнем да си казваме нещата направо. И всички в момента твърдят и повтарят мантрата, че регулаторите били 100% независими. Господин Сарафов също би трябвало да е независим, нали? Аз се съмнявам, че някой от партиите ще каже, той не е независим, той изпълнява наши команди. Така че той в момента би трябвало да няма отношение към тези преговори. Нали? Ако има отношение и ако това не, нямам предвид, искане, че той ще има отношение към преговорите. Имам предвид това, че ако вие поискате той да се дръпне сега, това няма ли да усложни ситуацията още повече? Ама ако усложни ситуацията, това означава, това само потвърждава факта, че той не е независим, че някой има отношение към него. Добре, регулаторите, казвате, са най-важните за вас. Обаче, начина по който вие обяснихте вашия меморандум е 50 на 50. Едно за теб, едно за мен, както се казва в една класика. Това е ненапълно коректен прочит, който едни други политици тиражират. Всъщност това, което казваме, е не 50 на 50, а 100. 100% независими. И това го пише в меморандума. Меморандума казва, тези хора, които ще бъдат номинирани, не трябва да са партийни кадри. Тези хора, които ще бъдат номинирани, не трябва да има преписки срещу тях. Тези хора, които ще бъдат номинирани, трябва да има публично прозрачен процес, при който да има изслушване. И оттам нататък, вече кой ще номинира тези хора, трябва да е много ясно, за да се носи политическа отговорност и това означава 50 на 50. А да се върнем, освен регулаторите, важно ли е кой ще бъде външен министър или вече не е важно? Важно ли е дали Тагарев ще бъде министър на отбраната или вече и това не е важно? Вижте, важно е да седнем и да преговаряме. Червени линии, както казахме, няма. Важно е да има устойчивост, да има стабилност, да има кабинет. Защото ако кабинет няма, пак се връщаме в сценария със служебно правителство, губим целия напредък, който до момента имаме. Най-вероятно и еврозоната, която се очертава другата година, със все по-голяма вероятност и тя ще остане назад. Връщаме България назад. Вие няма ли да сте най-големия губещ от този сценарий, ако има избори? Вие, не. Продължаваме промяната, казвам, не вас конкретно. Продължаваме промяната, няма да бъде губещ. Всъщност, аз като гражданин, вие като гражданин, ние в студиото, вашите зрители, това са губещите. Защото няма да продължат тези промени, няма да продължат преговорите за еврозоната, няма да продължат преговорите за довършване на Шенгена, няма да продължат реформите, няма да се реформират регулаторите. А сега сме тръгнали това да го правим. Ето ви случай от днес. Днес е 1 март, от днес България няма разследващ орган за корупция. Докато ние не изберем новото ръководство на Комисията за защита на конкуренцията, защото промените в НПК, които направихме, казват, че единственият орган, който разследва корупцията е КПК. Вие сте готови да говорите, така ли? Ние казваме, ние не само сме готови. Ние сме си написали домашното, изпратили сме го, направили сме си оценките, чакаме другата страна да се накани и да седнем да разговаряме. Добре, благодаря ви за сега. Сега ще чуем и други мнения, но
Първо да припомним, че тази седмица загубихме актьора Светослав Пеев, един истински интелектуалец, който често си задаваше въпроси. Какви сме ние? Как българските неща да тръгнат напред? Питаше се той и в Панорама. Ние сме такива хора. Искаме да стане нещо добро. И то се бави, не става. Има хора, които не желаят да стане. А държавата, България, е невероятна страна. Българина е добър човек и живее за другите. Така ли? За това българина... Ами, в една кръчма за 2 часа не е важно кой колко пие, стават близки хората. Българина е, иска близост, иска да сподели с някой това, което го вълнува. Дали ще е една чашка, дали ще е на ядене някакво, дали ще е на тревата само, дали ще са на стадиона. Ми на стадиона какво е това? Това е един отбор от хора. Да има справедливост тук, да хората да работят спокойно, да има хора, които мислят за хората, да има една група хора, които да водят тази България към нещо много добро, защото България го заслужава. Заслужава го. Много трудно, обаче, такива хора се намират. Има. Не може да няма. Има такива хора. И трябва те да си дойдат на своето място. Светослав Пеев. Росен Плевнелиев, президент на България от 2012 до 2017. Добър вечер. Добър вечер. Честита баба Марта на всички. Имат ли българските политици мащаб да поведат България към по-добро в момента? Чухте какво каза покойния Светослав Пеев. Да, и той каза едни вълшебни думички. Хайде да помислим дали сме там. Той каза спокойствие. Дали сме спокойни? Той каза съгласие. По какво сме се съгласили? И разбира се, един свят човек, който въпреки всичко е позитивен. Затова и аз, бъдейки реалист за това къде сме, все пак ще се надявам да има позитивен сценарий. Позитивният сценарий изглежда последният начин. България трябва да има план за много трудните и тежки времена, които се задават, още по-тежки, още по-непредсказуемо от това, което е в момента. И политиците да мислят не просто само за собствените тяснопартийни интереси, а наистина за държавата. За държавата, казвате. Добре, кой е прътът в колелото на разбирателството в момента? Чувате аргументите от двете страни, виждате колко много... Би казал, излишно напрежение вкарано в системата. Аз ще обобщя и ще кажа, че докато отношенията между Бойко Борисов, Кирил Петков, Христо Иванов и лидерите на тази, да не я наречем не коалиция, да я наречем някаква форма на сътрудничество между партии с общи интереси в геополитиката, докато тяхните отношения са неясни, ние виждаме и в момента няма доверие, няма диалог между тях. Ситуацията е изключително опасна, взривоопасна. И може да отведе България в едно съвсем друго място, при един много труден нежелан сценарий. Затова аз мисля, и ще кажа много ясно, дойде часът на Мария Габриел. Тя трябва да влезе в своята роля на бъдещ министър-председател. Тя трябва да поеме отговорност. Тя трябва да работи като мост между тези партньора, които вече почти не си говорят и много трудно се разбират. Тя трябва да сложи нещата на масата. И аз искрено искам да бъда оптимист, защото дори нейното изказване от днес е, тя казва, ще работим по-европейски, което означава, дай Боже пък и да се поздравим най-после, че ще имаме преговори за коалиция по-европейски. Дали ще бъде коалиционно споразумение, дали ще бъде някакъв план за действие, тя трябва да го изкове, да намери съгласието по него. Повече от ясно е, че разликите са огромни, напреженията още по-големи. Повече от ясно е, че ние по никакъв начин няма да можем
да подобрим личностните отношения между тези лидери, но България не заслужава да изпадне в една нова фаза на нестабилност. Тоест смятате, че личностните отношения са проблема, така ли? Освен личностните отношения се допуснаха и много грешки. Нека да кажа, че това, което чух от колегата от Продължаваме промяната, до някъде дори си противоречеше. Защото, вижте, ГЕРБ има ли цялата власт в регулаторите? Еми аз от 3 години чувам, че ГЕРБ трябва да бъде изчегъртан от всякъде. Сега дайте да се разберем, изчегъртахме ли го той ГЕРБ или той има пълната власт в държавата? Президента Радев имаше абсолютната власт в държавата. Ние бяхме в една квази-президентска република. Не по негова вина, но просто заради извънредната нестабилност. Не знам колко служебни правителства се смениха, така че тази власт е споделена. Тя не е абсолютна. Въпросът е да разберем, че всички трябва да направят една крачка назад, защото идват много тежки, трудни времена за България. И този прозорец на възможност ще се затвори. А партийния егоизъм и излишното биткаджийство могат да го затворят още следващата седмица. Двама ли трябва да се разберат или трима? ДПС трябва ли да участва в тази, в това разбирателство? ДПС са една системна политическа партия, която има своето минало, своето бъдеще. Без никакво съмнение, без подкрепата от ДПС, някои решения нямаше да минат и вероятно в бъдещето няма да минат. Но не, аз не считам, че в коалиционните преговори или тези преговори за план за действие в следващите поне 9 месеца, ДПС трябва да участват като страна, до толкова, доколкото те и до момента не са участвали. Вчера чухме от новоизбраният лидер на ДПС, господин Чакъров. Той каза много ясно, че ДПС не участват и нямат амбицията да участват в подобни преговори. Господин Плевнелиев, все пак, кой трябва да отстъпи пръв? Кой ще трябва да мигне пръв в този дуел? Надявам се, че не се намираме в някой кълбойски филм и в някой кълбойски бар, в който ще се нацаквам пред очите на целия народ, кой ще мигне пръв. А и победата тук се дефинира по друг начин. Победата не е, ако един политик победи друг политик. Това не е победа. Победата трябва да бъде за България, за всички българи. Лично желая на Мария Габриел тя да победи в нейното желание. И нека да кажа какво е на масата. Нека да си представим и най-тежкия сценарий. Представете си, че има сериозна степен на вероятност Тръмп да дойде на власт в Съединените щати още през тая година. Той беше на власт. Не се случи земетресение, нито потоп. Факт, така е, но моята оценка е, и тя се споделя от най-голяма част европейските лидери. Съвсем наскоро разговарях със съветника по външно-политическите въпроси на президента Макрон. Той много ясно заяви, ние очакваме първото нещо, което президента Тръмп ще направи, ако бъде избран, е просто да кажа много ясно. Това не е моята война, тази в Украина. Това е европейска война. Поставям интересите на Съединените щати на първо място. Няма какво да се занимавам с този конфликт. Това поставя една много голяма дилема пред европейците. Какво ще направят те оттам нататък? Но при всички случаи Путин ще се почувства окрилен. България ще бъде разделена, раздробена в нова фаза на политически дискурс и конфликт. На то отгоре, ако ние сега не влезем или поне не вземем политическото решение за влизане в еврозоната, за което най-отговорно заявявам, говоряки с десетки президенти, че може да се случи до края на годината. Ако ние и това счупим, плюс това, ако се окаже, че ние отново излъчим много ясен сигнал към света, нямаме план, нямаме посока, мразим се по-балкански, не можем да направим една европейска коалиция или да работим заедно в посока, която е важна за държавата, резултатът ще бъде един и той е много елементарен. Вижте, ние имахме едни години, в които инвестициите в тая държава бяха почти никакви. Модернизацията спря. Разделението беше огромно. Ако погледнете какво ще се случи, ако Тръмп дойде на власт, който още повече ще създаде един климат на, как да кажа, изолация в Съединените щати спрямо Европа, Америка ще се обърне към Пасифика. Като това добавите, че България в момента е забавила своите програми за модернизация на никъде. Реформите, ако пак спрат, защото политическите партии, които трябва да ги направят, не могат да се разберат. Ето ви една абсолютно чудесна ситуация, в която младите българи да изберат отново еди кой си терминал. А искаме да стане обратно. За да се върнат, трябва инвестиции, трябва спокойствие, трябва перспектива, трябва план за действие. Ето, казвате Запада, казвате Америка. Днес беше погребението на Навални. Запада какво? Помогна ли му? Притече ли му се на помощ или го остави
сам. Това беше личното решение на един герой, един човек, който знаеше какво се случва на всички опозиционни лидери в Русия. Един човек, който знаеше какво ще му се случи, но той го направи, за да даде пример. Дълъг е списъка на опозиционни лидери, които са отровени, избити и пратени по затворите. Той знаеше, че това ще му се случи. Но в тази буря, не трябва ли да се задейства човекът, който е вътре в бурята, източният човек, да потърси подкрепа преди всичко в себе си? Трябва ли в момента да се хвърля бензин върху българското разделение или трябва по някакъв начин да изчакаме, докато мине бурята? Разделението е национален спорт. За съжаление, снишаването поправешки, цитирам, защото сме го чули неведнъж, е също национален спорт. Повечето хора ще си кажат, там горе духат ни силни ветрове, защо ние трябва да се бутаме в шамарите? Но вярвайте ми, днес и в следващите седмици се решава съдбата на България. Дали ще има една нова фаза на интеграция, която да ни вкара в едно сигурно пристанище, каквото е еврозоната, или ние ще останем в периферията на Европейския съюз, неразбрани, не само по казуса със Северна Македония, но и генерално по въпроса имаме ли план, кои сме ние, искаме ли да се интегрираме с Запада или не искаме, какво е нашето отношение към самите себе си. И затова аз считам, че много неща могат да се счупят в следващите 2-3 седмици, ако няма отговорно политическо лидерство. А представете си, че се появи някаква отговорност, обаче се направят толкова компромиси, които направят резултата от това правителство в бъдещето абсолютно безмислен. Тогава язък за барута, нали? Този, който вкара България в еврозоната, безспорно ще плати много тежка цена. Този, който бръкне в раната на очевидно непрозрачната и неефективна българска система на правораздаване. Казвам го не само аз, казват го обикновените българи, които не са доволни от това, което виждат там. Той също ще понесе политически последствия. Тези, които се опитат да хвърлят камък в блатото с надеждата да го разчистят, те ще платят политическата цена. Но тези хора в дългосрочен аспект ще получат една добра дума от българския народ. Лично аз за себе си мога да кажа, че този български политик, който ни вкара в еврозоната, просто ще отиде и ще му се поклоня. Защото знам какво е да сме там и да не сме там. Вижте една Хърватия. Къде е по доходи, къде е по инвестиции, къде е по просперитет, къде е по богатство днес. Преди 5 години беше 30% по-бедна от нас. Господин Плевнелиев, вие им казвате на политиците, жертвайте се в името на бъдещето. Нали това е последното нещо, което един политик иска да чуе? За съжаление обаче, ще ви изненадам, айде така да кажа, че има и такива политици. Надявам се да ги има, които извън чисто политическото, как да водиме нашите политически битки и да разсъждаваме в своят собствен политически образ и бих казал, да го кажа формат, че и част от обществото би следвало да има такива, които са готови да платят цената, за да може да случат важни неща. Ще ви дам два примера. Хърватска направи точно това с огромен успех. И не само тя. Една Гърция го направи с огромен успех. Забележете, че споразумението от Преспа, което отпуши интеграцията на държави от Западните Балкани, беше подписано от един лидер, който разбра, че сега е момента да плати политическата цена. Но вярвайте ми, понеже обикалям по света точно заедно с този лидер, където ходя по света, му благодаря. Еми, хубаво казахте за Ципрас. Сега ще видим неговия бивш другар. И след това ще продължим този разговор от друга посока, защото е доста интересен. Но той е радикален ляв мислител, бивш политик, нарича се либертариански марксист. А когато трябваше да действа преди едно десетилетие, избра битката пред компромисите. Янис Варуфакис. Той влетя в политиката като звезда. С мотор, кожено якие и възхода на Сириза от 2014-та. Янис Варуфакис, икономист, левичар, бивш финансов министър. Съдбата му повери гръцката криза, а той се опълчи на Меркел, еврозоната, фонда,
даже на собствения си премиер Ципрас и трябваше да се оттегли. Днес оглавява европейско ляво движение и пише скандални текстове. Варуфакис твърди: капитализмът умря, но стана по-зле. Замести го технофеодализмът. Така се казва последната му книга. Обявихте смъртта на капитализма, но не празнувате. Това ли би направил един истински марксист? Абсолютно. Великата Роза Люксембург постави въпроса: социализъм или варварство? Ето, след капитализма идва варварството. Моят анализ е ляв, марксистки и рационален. Да, като млад се надявах, че след капитализма ще дойде по-добро. Наричахме го социализъм. Е, съзнавахме, че в България и другаде той бе отчасти кошмар. Но идеята за по-цивилизовано и рационално общество след капитализма бе заложено у милиони. Твърдя обаче, че вече не живеем в капитализъм. Тираните демократични синдикални сили. Това е лошата новина. Технофеодализъм. Що е то? Неговата теория започва от облака, в който са алгоритмите на платформите. Облачни крепостни публикуват, лайкват и постват видеа. От това феодали като Зукърбърг събират облачна рента. Влезете ли в платформа за онлайн търговия като Amazon или Alibaba, вие излизате от капитализма, защото тези платформи не са пазари. Вие обучавате алгоритъма на Amazon да учи вас да искате неща, които той ви продава. Продава ви ги директно, не пазарно, и таксува 40%. Кой събира тези пари? Джеф Безос като собственик на Амазон. Ние, потребителите, правим капитала му. С всеки лайк, всяка покупка, всяка качена публикация, с всяко видео в TikTok, Instagram, Facebook. Всички ние обогатяваме тези хора и не получаваме и стотинка. Всички ние градим империята на машините и алгоритмите, твърди той. Тоест, всички пълним портфелите на феодалите с облачен капитал. Това е красотата и ужасът на капитала. Той има собствена логика. Расте и се трупа. Вместо ние да станем господари, а машините роби, ролите се обърнаха. Но има спасение. Ако се обединим, можем да си върнем контрола над машините, които създадохме. Те да станат наши слуги. Ние господари. Тук Ленин би попитал какво да се прави. Има кратки, средни и дългосрочни мерки, както би казал Ленин, а и всеки теоретик на промяната. Първо, компаниите да принадлежат на хората, които работят за тях. Всеки служител във фирмата да има един глас и една акция, която не може да купи или продаде. Като студентска читателска карта. Въжи само докато сте в университета. Щом се пенсионирате или ви уволнят, връщате акцията. Не държавна икономика, а децентрализиран кооператив. Има и други идеи. Частните банки да загубят монопола си. Централната банка да ни даде цифров портфейл, с който да плащаме. Да обложим феодалите, за да спасим природата. Да въведем безусловен базов доход. Като начало, още утре сутринта може да кажем, ако Google или Facebook искат да оперират в Европейския съюз, да дадат 10-20% от акциите си на съвместен европейски капиталов фонд. Там ще се трупат дивиденти, които ще се разпределят между европейските граждани. Ако технофеодализмът ни дава достатъчно пари и удоволствие, защо да се бунтуваме? Защото не ни дава. Когато Зукърбърг си присвоява 30-40% от всяко плащане, тези средства излизат от кръговрата на доходите. Търсенето пада, икономическата дейност отслабва.
Хората мигрират, избухва недоволство, от което печелят расисти и фашисти. Така технофеодализмът прави обществото неприятно място. За това трябва да се бунтуваме. Но какъв беше резултатът от вашия бунт? Защото вие се изправихте срещу Европейската комисия, еврозоната, международните институции и даже срещу вашия другар, премиера Алексис Ципрас. И кой победи? Великите сили, финансистите. През 2008 всяка банка в Европа фалира. Всяка. Централните ни банки ги спасиха, а властите наложиха тежки мерки върху хората. Цинично прехвърлиха загубите на банкерите върху плещите на най-слабите. Затова сега Европа я няма. Изостана от Съединените щати и Китай във всяка технология на бъдещето. Зелена енергия? Не. Развиват я китайците, все повече и американците. Изкуствен интелект? Никакъв. Всичко е американско и китайско. Облачен капитал? Нула. Так кой победи? Банкерите, защото накараха европейските граждани да ги спасят няколко пъти. Аз загубих, защото бях просто министър на финансите. Моят премиер се предаде. Още същата вечер подадох оставка. Това е. Но в мита, който обичате, Тезей убива Минотавъра. Едно е митът, друго е животът, нали? В мита Тезей убива Минотавъра. Но аналогията с 2015 е друга. Собственият ти народ не ти дава да убиеш Минотавъра. Трудна битка е да тръгнеш срещу властта на финансите, облачния капитал, изкопаемите горива. Най-вероятно ще я загубиш. Но ако имаш и един шанс, то трябва, ако цитирам друг мит, да видите да се обединят срещу голиатите. Иначе губят. Има ли грешка, която България би могла да избегне по пътя към еврото? Не го правете. Просто не дейте. Това е синоним на лудост. Какъв е смисълът? Преди години ме поканиха от БНБ. Дойдох в София, изнесох реч. Казах, не го правете. Мисля, че добрите хора в Централната ви банка разбират. Какво ще спечелите от еврото? Не плащате такси при превалутиране. Може малко да паднат лихвите, малко, не много. Ще намалеят разходите на транзакции, лихви, обслужване на заеми. Но какво ще загубите? Изведнъж властите ви ще поемат отговорност за всякакви банкови кризи. Не можете да печатате пари, ще ходите с подвита опашка да молите Франкфурт и Брюксел, както ние през 2010-та. Те няма да ви помогнат безплатно. Ще загубите суверенитет и най-важното, не можете да обезценявате. Ама ние сега не можем, защото имаме валутен борд. Да, но можете да махнете борда. Това е ваш избор. Наричате се еврофил. Еврофилът не трябва ли да брани еврото? Прощавайте, но бъркате много. Не ме интересува еврото. То е инструмент. Интересуват ме европейците. Безобразна е идеята да правим саможертви за еврото. Все едно да имаш чук и да си жертваш децата за чука. Това е лудост. Да се върнем към книгата ви. Четенето може ли да спаси света? Не, но може да обогати въображението и да задълбочи познанията. Ако това се разпространи, може да имаме шанс да променим света. Но да не забравяме, че началниците от Аушвиц, избили милиони, се прибирали вкъщи вечер, слушали класическа музика и чели Гьоте. Така че не е достатъчно. Как можем да си представим героя или антигероя на спасението? С книга в едната ръка и смартфон в другата. Технологията е наш приятел. Стига да гарантираме, че не е собственост на малцинството, което я използва, за да извлече стойност от мнозинството и да унищожи природата. Още може да видите на нашия сайт. Там ще видите какво мисли Варуфакис, например, за Тръмп, за Орбан, за лявото, дясното и за още много други неща. Кратък коментар от Михал Камбарев и Росен Плевнелиев. Да,
Съжалявам, че господин Варуфакис не е тук, за да поговорим с него, но гледах предишни интервюта. Всъщност, неговите аргументи против еврото са, той казва в предишни интервюта, лихвите ще ви паднат, което е факт, ще се излеят много пари в държавата ви, изведнъж вие ще започнете да живеете на кредит. Тоест, това, което той има като аргумент срещу еврото е, ще ви паднат лихвите, ще имате пари, не го правете, по-добре си стойте бедни. Това е неговият аргумент, който чувам. Не, той главният му аргумент е, че се губи суверенитет. И затова беше там моята вметка за валутния борд. Защото и без това няма суверенитет. Господин Плевнер? Много объркан човек. Аз мога да разкажа две лични истории с Варуфакис, факти. Наскоро в една международна организация решихме да поканим Варуфакис за ключова реч. Човека поиска 20 000 долара за 45-минутна реч. Да си задавам въпроса, ако, например, хора като Елън Мъск или той цитира собствениците на Амазон и на Фейсбук, калкулира 30% печалба, той каква печалба калкулира при 20 000 евро на 45 минути? Много ще се радвам да видя и печалбата, милионите от книгите му, които издаде, да ги дари някъде. Но втория факт е по-интересен. Аз съм президент на републиката, отивам на Европейски съвет. Ципрас е там, опозиционер с фанелка Че Гевара и казва, аз ще направя референдум, за да извада Гърция от еврото. В следващата момент ние ме среща с Аксел Вебер, който е председател на Бундесбанк. Ето какво казва той, точно обратното на лъжата, която Варуфакис каза. Аксел Вебер каза, при положение, че в Гърция имаме един Че Гевара за министър-председател, един, не го коментирам какъв за финансов министър, 182% дълг спрямо националния продукт. И какво ще се случи на тая държава? Нищо. Тя ще бъде спасена. Защо ще бъде спасена? Защото е в еврозоната. И днес можем всички да погледнем и да кажем, Гърция бе спасена от еврозоната. Добре. Антон Кутев има опит в политиката, има опит в управлението. Добър вечер. Здравейте. Сега пишете дисертация, така ли? Да, опитвам се да променя с нещо начина си на живота. Така. Сега, кое е по-мъдро, като започнем от Варуфакис? Да се биеш за принципите си или да направиш компромис, като ги прескочиш? Политиката изисква и двете неща. Варуфакис в момента говори като човек, който има друго занимание извън политиката. В същото време той се мъчи да създаде нещо, да запълни една огромна дупка в лявото. И това е съвременната идеология. Нищо съществено не е направено в лявата идеология през последните 40-50 години. Има доста прекрасни автори, които обаче само констатират недостатъците. Нито един от тях не ни дава изход в момента, някакъв ляв и реален изход. Между другото, същото прави и Варуфакис в някаква степен. Той се опитва да даде някакви реални предложения, които обаче според мен далеч не са нито изчерпателни, нито, а по някои от тях не знам дали са и работещи. Въпреки това, аз харесвам това, което прави, защото той се опитва да дава някакви, да поставя определени въпроси на масата. Тези въпроси са реални, те са спорни, те, разбира се, от дясната страна имат съвсем друг прочит, което е безспорно. Но е факт, че той все пак се опитва да сложи нещо напълно реално на масата, което за лявото, а според мен и за всички, защото без ляво няма и дясно по дефолт, това е необходимо. Това ли е проблема в момента на българската политика, че няма идеи? Точно така. Ето, аз слушах преди малко какво говориха хората и двамата събеседници са от управляващите. И преобладаващото нещо, с което всъщност се занимавахме в този разговор, бяха всъщност инструменти. Защото нито съдебната реформа, нито това, кой ще управлява регулаторите, това реално погледнато са инструментариуми. Това, което би трябвало да стигнем е справедливостта, само че справедливостта не е постигната нито през тия 7 месеца, нито през предишното управление на ПП в друга конфигурация. Което не означава на практика, че те не се опитват да го постигнат. Въпросът обаче, че инструментариума е нещо, което се занимават политиците. Аз винаги съм казал, работейки с много политици до сега от левия спектър, че това, за което трябва да говорим на хората, всъщност са техните проблеми. Съдебната реформа, сама по себе си, тя е въпрос на политиците, тя не е въпрос на хората. А справедливостта в никакъв случай не става повече в нашето общество през последните месеци, а точно обратно. Как работи чипът на политиците от ваш опит, когато стане дума за преговори и изработване на компромис? Винаги, разбира се, политиците са склонни по-скоро да направят компромиси. Това е безспорно, защото и така ще стане и сега. И напълно безспорно за мен е, че цялата тая какафония, която се развива в момента, тя е един цирк, защото нищо в сглобката не се е променило.
Нито един от основанията, нито едно от основанията, по които беше съставена тази сглобка, не е променено в момента и няма никакво основание тя да се разруши в момента. Така че всичко това, което виждаме, тя казва, той казва, излиза Бойко нещо и той казва, резултат от цялата работа, че накрая се разбрат и ние днес видяхме. Излезе най-накрая Кирил Петков и каза, ми дайте да се разберем за съдебната реформа. Между другото, поредния инструментариум. Не за справедливостта, не за просперитета, не за цените. Да се разберем за съдебната реформа. Това е инструментариум. И точно за това, между другото, според мен, съвсем приятелски го казвам, ПП губят позиции. Защото те се занимават с неща, които на практика не касаят хората. Аз съм съгласен, че съдебната реформа е важна, че тя трябва да се проведе. Защото продължавам да виждам как главният прокурор не забелязва, че за магистрала Хемус бяха дадени милиарди, сроковете са изтекли и нищо не е направено. Няма нито един готов лот, а сроковете са изтекли преди години. И това някак си не засяга господин Сарафов и прокуратурата. Те не го забелязват това, че милиарди са дадени, няма. Тоест, очевидно имаме нужда от справедливост, очевидно имаме нужда от ред. Само че тези неща, големият въпрос на политиката, как се постигат. И те, инструментариума, за който говорят политиците в момента, е много важен. Само че аз не виждам... Аз видях много реформи за 35 години. 90% от тях бяха грешни. И затова здравеопазването е в този вид, затова образованието е в този вид, затова социалната система е в този вид. Защото бяха грешни реформи. Сами по себе си реформите нищо не правят. Не е въпрос да направиш реформи, въпрос е какви реформи правиш и да ги довършиш. А къде, има ли някакъв прът в колелото генерален тук? Питам ви за вашия опит включително. Има. Това, което виждам в момента е, честно казано, огромна некомпетентност на политическата класа, която е избрана от хората. Демокрацията и хората решиха, че това, което са виждали до сега в политическата класа, вече не ги устройва. Значи там стояха едни хора, те смятаха, че тия хора през цялото време ги лъжат по някакъв начин, вероятно са били прави. И казаха, ние искаме други нови хора, различни. Добре де, ама те новите хора, които дойдоха, в огромната си част нямат познанията, за да предвиждат механизмите така, че да се постигне резултат. И това е огромен проблем. И вече в България е норма. Не това какво може да свършиш. Аз много пъти съм казал, има три различни умения в политиката. Едно е да спечелиш избори, друго умение трябва да се задържиш на власт. До тук виждам, че сегашните управляващи го правят добре. Но третото умение е да промениш нещо. Е в това умение, за съжаление, и Борисов с извинение за това, че го намесва без да го има в залата, и ПП, според мен, се провалят. Защото в това да промениш нещата така, че хората да имат интерес и всичко това да върви в вярната посока, трябва съвсем други умения от тези, които виждаме в момента на сцената на политическите борби. Това, разбира се, не значи, че другите партии, които в момента участват, имат тези умения. Напротив, голямата драма на българската политическа система е, че нито един от участниците като цяло няма тези умения, в резултат на което хората виждат, че искат едно и виждат, че политиците като цяло им предлагат друго. Много кратка реплика. Реформите всъщност, за които говорим, за мен големите реформи, виждам, че вие сте от страната на хората, които казват, те онези толкова си могат. Всъщност, забелязвате ли две огромни постижения, които се направиха? Защото реформите не са лостове. Реформите са реформи в мисленето на хората. И два примера ще ви дам. Единият е, преди 2 години беше страшно да се помага на Украйна. В момента ние трябва да се обясняваме, помагаме ли достатъчно. Хората вече видяха онзи режим на какво е способен и хората вече казват, на Украйна трябва да се помага. Днес Министерство на финансите излезна с новина, че вече има 1 милиард излишък за 2 месеца. А преди това Радев ни плашеше с едни големи дългове и така нататък. И първият въпрос, който аз получих, когато казах има 1 милиард излишък, хората казаха, за какво ще ги харчим? А преди това на хората им беше набивано в главата, няма пари, няма пари, няма пари. Господин Каварев, темата, която даже подхванах преди малко за магистрала Хемус, касае същите милиарди излишъци. Те изобщо не са се появили сега. Те се появяват всяка година, постоянно и между другото разликата при управлението господин Борисов, че отиваха за магистрали, които не се построиха. Според мен се откраднаха магистралите. Кой ги открадна, трябва да разберем. Но това, че имате милиард излишък, който сте осчетоводили по някакъв начин, нищо не означава, защото нито един от българските граждани не е започнал да живее по-добре, по-лошо, за което и говорих. Пак се занимавате с инструментариума. А иначе аз не искам да засягна темата за Украйна, защото там със сигурност с вас разминавам и с господин Плевнелиев драматично. Защото аз смятам, че няма справедлива война. Няма война и няма политическа кауза изобщо по света, която да оправдава един единствен загинал войник. Не стотици хиляди, не мирни граждани. Един единствен загинал войник не може да оправдае политическа кауза. Това е работа на дипломацията. Стигнали се до война, значи е провалена дипломацията. И тук, разбира се, имам в предвид и агресията на Русия срещу Украйна, но имам в предвид и всички други войни, които се водеха и от наше име, с коалиции на желаещите, с всичко останало, в което ние участваме. Аз очаквам от европейската дипломация, от европейската политика да намери начин да съществуваме мирно и да живеем мирно. И твърдя, че в случая с войната в Украйна това беше възможно преди години.
Сега вече вероятно не е. Господин Кутев, смятате ли, че от вашия анализ следва, че има празно място за нова политическа сила? Категорично има, да. И не е за една. Според мен ще се появат доста. Въпросът ми е обаче, дали ако бъдещата политическа сила, която трябва да се появи, е свързана с президента, сегашния президент, тя ще се появи преди края на неговия мандат? Много трудно. Значи, вижте, политическа сила със сигурност ще се появи още в близките месеци. Не една, както казах няколко. Това дали това ще бъде политическа сила на президента Радев, е въпрос, който трябва да отговори само единствено той. Едно съм сигурен. Ако в момента Радев излезе от президентството и направи собствен политически проект, но не прокси, а собствен воден от него, той ще просто ще ги отвее. Извинявам се за израза. Той ще вземе огромна преднина. Въпросът е, че доколкото аз разбирам, без да съм говорил с него и без да съм негов говорител, той има други ангажименти към държавата. Той е президент на държавата и той дали ще прави това нещо, дали ще прави политическа сила, дали той ще ръководи, това е отговор, който само той може да даде. Това, което аз твърдя с абсолютно убеденост, е, че място за нови политически проекти има и че безспорно най-силният такъв проект би бил на Радев, ако той го глави сам. А това дали и кога ще го направи, вече е отговор, който трябва да дава лично. Добре, идва националния прав. Да. Въпрос много бърз. Много бърз. Как предполагате, че един проект на Радев може да отвее, имайки предвид, че Радев обясняваше, че ние ще фалираме като държава, че ще изпаднем в дългова спирала, че трябва да тегнем големи заеми, че отговорът ще умрем. Отговорът изключително прост, господин Кабаев. А в момента е коренно различно положението. Отговорът изключително прост и той се крепи в социологията. Радев е човек, на който му дават между 32 и 40% рейтинг. Всеки един от лидерите в момента на партийните формации има около 10 и под 10. Така че разликата в личния рейтинг, ако този личен рейтинг се превърне в партиен рейтинг, искам да ви кажа, че няма никакъв проблем да го отвее. А това, че вие не сте съгласни с някои от неговите тези, то това е смисъл на политическата борба. Аз не съм съгласен с много ваши, вие не сте съгласни с много негови. Това обаче не поставя президента в по-лоша ситуация, от който да бил от нас, защото той има по-висок рейтинг от всеки един от нас. И от силите, които представляваме, ако аз представлявам БСП още в някаква степен. Една дума за финал. Предстои националния празник, който също се обогати с много политически значения. Въпросът е обаче, моя въпрос е, какво трябва да си кажем като българи в други ден? Само една дума или едно изречение. Сега, България на всичко звучи прекалено силно, според мен, въпреки че е вярно, но това, което трябва да си кажем, лично аз би казал, че паметници, национални празници не се рушат. Защото те са част от някакъв спомен, добър или лош, те може да бъдат тълкувани, но трябва да бъдат отбелязвани. Аз лично смятам, че 3 март е абсолютно безспорен български празник и той трябва да бъде отбелязан, защото той е нашата. Това е нашата. Няма по-български ден от този. Господин Пленариев. Нашите предци, ако щете апостола на свободата, революционерите ни завещаха да бъдем равни на другите европейски народи и изградим чиста и свята република. Съвременният прочит на това е демокрация от европейски тип. Проведете едни европейски преговори сега. И второто, социално отговорна икономика с работеща система на правораздаване. Чака ни много, много, много важна работа, за да можем да гарантираме на хората такава работеща система. Няма място сега за провали, за егоизъм. Трябва да се носи отговорност и да се правят реформи. Господин Камбарев, една дума. За да надградя това, което президент Пленалиев каза, за да бъдем равни на другите европейски народи, трябва да седнем на масата и да започнем да говорим, за да направим кабинет. Господин Сейф, аз извинявам, само едно изречение, което за мен е важно. Тъй като влезахме в клишето за европейските ценности, нека да сме наясно. Аз първо съм проевропеец и съм абсолютно за участието на България в Европейския съюз. Но нека да сме наясно, че няма нито една свинщина в световната история от последните 1000 години, която да не е измислена или започната в Европа. Като започнеш от робството, като минеш през колониалната система, която до сега дава резултати, като минеш през испанската инквизиция, като минеш през немския фашизъм, а ако добавим и някои американски бесения на черно светлокожи и така нататък. Какво всички след... тези свинщини са измислени от Европа. Какво следва от това? От това следва, че трябва да дефинираме ясно кои са европейските ценности. Когато говорим за това, че трябва да седнем и да поддържаме европейски ценности и европейското бъдеще на България, трябва да сме наясно. Мира и хуманизма са безспорни европейски ценности. Много ми е интересно кои са другите европейски ценности, които влагаме в това и като си има в предвид, че именно мира и хуманизма в момента са поставени под въпрос, именно от европейската политика. Днес участвах в една конференция с Будапешта, Орбан и неговия вицепремьер казаха тези думи. И казаха, европейски ценности, пък какви ти европейски ценности искаме мир, защото Путин те първо ще бъде най-големия миротворец. Чуйте ми думата. Европейските ценности да се чуе са върховенство на закона. Човешки права и свободи за всички.
И няма нито един конфликт на тая планета, който да не е започнал от някой, който е нарушил върховенството на закона и човешките права и свободи. Добре. Благодаря. Между другото, предимно ги европейци са го правили. Фашизма се ражда в Германия. Но в момента се замитат по килима тия европейски ценности. Благодаря ви. Цитирам Орбан. Благодаря ви. Нека да видим сега една необикновена дама в политиката. Като журналистка тя водеше новини и задаваше въпроси. Като юристка защитаваше Мелания Тръмп. Като комисар по информацията се занимаваше с публични данни. Наташа Пирс-Мусър, като президент на Словения, разговаряхме в понеделник, тя беше на официална визита по покана на президента Радев. Госпожо президент, какво могат да постигнат България и Словения заедно? Много. И двете страни са много силни в Европейския съюз. И двете бяха в социалистическата система. Е, вашата е била малко по-тежка. Но днес вярваме във всичко, за което се застъпва Европейския съюз. Отбелязваме 20 години от присъединяването. Имаме и още една обща тема. Наясно сме, че Западните Балкани трябва най-скоро да се присъединят към Европейския съюз. Без това няма просперитет и истинска сигурност. Защото Съюзът е стълб на стабилността и третата економическа сила в света след Съединените щати и Китай. Вярно е, но трябва ли всички страни от Западните Балкани да се присъединят към Европейския съюз? Или им трябва катарзис преди това? Защото нашето поколение още помни войната. Абсолютно. Ако питате мен, катарзис е необходим. Но твърдо вярвам, че всички страни в Западните Балкани трябва да се присъединят към Европейския съюз. Всичките. Не знам дали едновременно това би било перфектно. Разбира се, всеки трябва да отговори на изискванията. Към нас бяха поставени условия. Когато Словения се присъединяваше, трябваше да приеме 80 000 страници. Сега са 95 000. Става все по-трудно. Да, и ние изпълнихме условия. Но на времето Словения имаше предварителни условия за присъединяването на Хърватия към Европейския съюз. Защо тогава не проявихте разбиране по въпроса за България и Северна Македония? Не съм съгласна с вас. Не става дума за липса на разбиране. Разбира се, не сме наясно с детайлите от историята. Оценяваме плюсовете и минусите на всяка страна. Всеки в Европейския съюз се изкушава да поставя пречки пред други преди присъединяване, включително Словения. Но да бъдем честни. В крайна сметка, Словения не попречи на Хърватия нито за Европейския съюз, нито за Шенген, нито сега за ОИСР. Питате за Северна Македония и България. Ние, политиците, трябва да гледаме по-общата картина. Не е достатъчно да видим само едно дърво, да погледнем цялата гора. Всеки да прояви разбиране към останалите. Политиката е специално умение. Каква е същността й? Ами умението да се правят компромиси. Нека видим кое е полезно за региона и за цяла Европа, не само за една страна. Може ли светът да научи нещо от нас и вас, от региона, за войната и мира? Защото Словения сега има по-ясен глас. Тя е непостоянен член на Съвета за сигурност на ООН. Голямо бреме ни сложиха на плещите. И в България, и в Словения знаем, че историята може да ни научи на много. Тъкмо преди няколко седмици се върнах от Босна и Херцеговина. Вие сте били военен кореспондент там и сте видели какво носи войната. Много болка и смърт. Трябва да го кажем на света. Да бъдем непостоянен член на Съвета за сигурност е огромна отговорност. Имах привилегията да обсъждам световния ред и право с повече от 40 премиери и президенти. А позицията на Словения е уникална. Никого не сме колонизирали, не сме започвали война. Ние бяхме колонизирани в Австро-Унгарската империя. И опитваме да разберем света, не само Европа, а светът полудява. Може би думата не звучи дипломатично, но днес има над 55 конфликта, най-много за последния век. Коя друга многостранна организация може да работи за мир и просперитет? Макар и с пречки, това е ООН.
Словения беше част от Австро-Унгария, после по-развитата част от Югославия. Сега стои стабилно в Европейския съюз. Какво ви прави толкова подходящи за интеграция? Не знам. Ние сме дори по-малка страна от вашата. България е 7 милиона, Словения 2. Малко сме по-големи от София. Но никога не сме се бояли от конкурентния свят. Вярвам, че гласът на малките също е важен. Те могат да предложат много. Много по-бързо се адаптираме към промените. Например, Словения работи усърдно по зеления дневен ред. В Австро-Унгарската империя словенският език не е официален, а и в бивша Югославия Словения нямаше особен глас, не беше демокрация. Затова вярваме толкова много в Европейския съюз. Затова всеки ден изповядвам ценностите на мира и просперитета. И още, когато преди 20 години влязохме, брутният вътрешен продукт на глава от населението беше 17 000 долара, а сега е 33 000. Но май малките страни са труден за рекламиране бранд. Вие го знаете, бяхте телевизионен журналист. Как ще рекламирате Словения с една дума? Бих казала любов. Словения е единствената страна в света с любов в името. Рекламираме я като усещам Словения. Това е нашия бранд. Но само на английски е така, не на словенски. Добре де. Английската дума love. На словенски любезен е много по-дълго. Прав сте. Но популяризираме любовта. Като лидер, кое ви помага повече? Журналистът у вас, който напада, или адвокатът у вас, който се брани? И двете. Като журналист обожавах работата си. Все още нося тази зараза. Човек завинаги си остава журналист. Ще се съгласите, нали? Тази битка да откриеш информацията и да се бориш всеки ден, дори сам със себе си. Да си юрист е много полезно, но понякога пречи. Ако забравиш за политиката. Нали ви казах за компромиса? Всеки ден се уча да използвам дипломатичен език. Като журналистка бях остра, но в политиката трябва да пораснеш, да бъдеш не само умен, но и мъдър. Има една приказка, която често ми е в главата, че дипломатът ще те прати по дяволите така, че пътуването да ти хареса. Не е лесно, уча се всеки ден. Като адвокат сте представлявали Мелания Тръмп, доста известна словенка. Това полза ли е за вас като лидер, за страната ви, за президентството ви? Където и да отида, ме питат за Мелания Тръмп. Тя е май най-известната бивша първа дама в света. Не мога да разкрия всички подробности, но да бъдеш заедно в екип с високопоставени адвокати от САЩ и Лондон, заедно с моето адвокатско дружество в Словения, беше невероятен опит. Какво научих? Че никой човек на тази планета не бива да толерира лъжи. Тук адвокатите помагат. Трябва да призная, госпожа Тръмп е невероятна дама. И накрая избраха ви като независим кандидат, което е рядкост напоследък. Как можеш да бъдеш истински независим в разделения свят? Да се кандидатирам за президент беше най-трудното решение в живота ми. Исках да се явя като независима. Никога не съм била в партия, дори родителите ми не бяха комунисти по югославско време. Това е в ДНК-то на семейството. Има плюсове и минуси. Имам свобода да бъда самостоятелна. В кампанията обещах, че няма да си мълча. И тук идват минусите. Ако кажеш нещо напряко на левите или десните, веднага ме нападат брутално и отляво, и отдясно. Знам го. Не се страхувам от нападките. Искам да остана с себе си. Лесно е президентът да си остане в зоната на комфорта. Ако никого не засягаш, ще те оставят на мира. Но не съм се кандидатирала за президент, за да си мълча. И няма да мълча. Вчера на 92 години ни напусна големия италиански режисьор Паоло Тавиани. Помня как вярваше в бъдещето. Променят се актьорите, киното.
Да не говорим, че пред вас стои човек, който е прехвърлил 80-те, така че и аз би трябвало да се променя. Киното обаче ми харесва, така че оставам тук. Не трябва да се страхуваме от бъдещето. Трябва да опитаме да го превземем, да го овладеем, а не да се оставим да ни помете. Да превземем бъдещето. Цялото интервю с Тамяни вижте на нашия Facebook профил. Панорама завърши, но вие не сменяйте канала. Гледайте един изключително интересен, предизвикателен филм на Мира Добрева. Мога да съм всичко. А ние с вас ще се видим точно след седмица. Желая ви приятна вечер.